ربي لا تضني خيرا من سمائك ومن الأرض ربي هب. Преди Исус Христос да се въплати в човек, той не е съществувал като личност до Бог Отец, а той е бил в съзнанието на Бог Отец? Да, той е бил самия разум, брат, самата мъдрост. Както е описвал в притчи. Логос, да. И вече в Йоан 1.1 вече виждаме теофания, т.е. въплъщение. В началото беше Словото. И Словото беше Бог. И Словото беше Бог. Само първия стих ли? В началото беше Словото, и Словото беше у Бог, и Словото беше Бог. Значи, знаеш ли какъв е израза на гръцки тук използван, когато се казва, че Словото беше с Бог или у Бог? Пред Бога означава. Прософео на гръцки. Точно. Означава пред Бога, брат. Пред Бога и също има конотация на някой, който е до някого друг, нали? Да. Да. Приятел, преди малко ми каза, че всъщност Исус Христос не е съществувал като личност преди да стане човек. Обаче ние виждаме, че тук в Йоан 1 глава ти сам съгласи, че Словото беше до Богът, и това става въпрос и това става въпрос преди да стане плът. Какво означава това? Небето ми е престол, земята ми е подножие. Всичко е пред Бога, брат. По тази логика твоята, която казваш обаче, така мога да излезе, че Архангел Михаил е Божият син. Исус Христос. Това е съвсем бъдеш, ти не разбираш какво искам да ти кажа. Искам да кажа, че ако Словото е до Бога преди да бъде в плът, как може да кажеш, че той всъщност не е личност, а е всъщност някакъв разум или мисъл? Това не виждам логика. Понеже се изгуби, брат. Адам не беше ли Божият син преди да се греши? И какво още има това с Исус? Словото не беше ли в Адам? Само, че се изгуби. По какъв начин? Изгуби се, брат, след. Чакай, Йоан не се казва, че Словото беше в Христос, казва, че самото Слово е Христос. Въпросът е, отново, че не ми разбираш въпроса и не го визираш директно, както аз го правя. Ако Словото е до Бог, както каза ти, е при Бог, нали, тук е Словото, тук е Бог. И това става въпрос преди въплътяването му към плът. Как е възможно Исус да не е съществувал като личност преди това, като ти сам каза, че той е бил при Бог? Той е бил Логоса, бе, брат. Земята е пред него. Всичко е създадено чрез Словото на Бога. Било ангели, престоли, началства и власти и всичко. И така нататък е създадено чрез Словото. Бог казва, небето ми е престол, земята е мое подножие. Така че всичко стои пред Бога. Приятел, това няма нищо общо с това, което говорим. Добре, нека да почетем тук един стих и ще ти се дам въпрос да видим дали ще разберем за какво ти говоря. Значи в Йоан 16 глава същия автор използва абсолютно същата фраза, нали, простон, обаче тук не е простон теон при Бога, а тук е простон патера при отец ми, нали. Обаче контекстът е същия. И когато Исус казва от 8 стих надолу, и когато дойде, той ще обвини света за грях, за правда и за съд, за грях, защото не вярват в мене, за правда, стих 10, защото отивам при Отца и няма вече да ме виждате. Значи, в стих 10, същата фраза, простон, е използвана, Исус използва за себе си. И казва, че той отива при неговия отец. Нали, същото, простон, патера. Втория път, когато той се връща при отец му, като личност ли се връща, като отделна личност, или като разум само, или идея? Това го виждаме, когато възкръсва Исус Христос, казва на учениците, казва, пипни и виж, казва, защото дух няма кости. Аз съм същия, казва. Тоест той е било с прославено тяло, възкресен и е от дясната страна на Бога. Значи признава, че Исус Христос се е върнал от неговия отец, като отделна личност до отец, нали? Абсолютно. Добре, тогава на каква база казваш, че
идването му от Бог не е било буквално, защото той не е било буквална личност, обаче връщането му към небето, тук вече е буквално. На каква база ги разграничаваш тези неща? Защото една и съща фраза е използвана от Йоан, от един и същи автор, когато Йоан всеки път в неговото Евангелие и дори в писмото му, когато използва думата простон теон или простон патера, винаги, абсолютно винаги, става въпрос за две личности в общение един до друг. Разбираш ли? Обаче ти ми казваш, че преди Исус да стане плът, той не е бил личност, а е бил просто разума на Бог. Обаче ние виждаме в Йоан 1, той е бил пак в нас, брат. Знаеш ли, че е бил пак в нас Христос преди да се прояви? Само, че е било кодирано. За какво се казва в Откровение, че той разпечата книгата с 7-те печата? Ние изгубихме самата, Адам изгуби святостта, чистотата, съвършенствостта, която Бог беше го направил по своя образ и подобие. Ние виждаме Адам като Божий син. Той е бил там в градината. Приятел, това не ми е, отново това не е темата. Бягаме извън темата. Не бягаме брат, никъде. Искам да стоим сбито в темата, която говорим, за да ми разбереш въпроса. Отново повтарям. Добре, брат, виж, изкажи си тезата върху това, което вярваш ти и аз ще прочита след това слово. Приятел, много добре знаеш какво вярвам. Аз съм тринитарен християнин. Аз вярвам, че Отец, Син и Святия Дух са три отделни личности, които и тримата споделят една и съща божественост, божествена есенция, което означава, че те тримата са единия Бог в общение, в разум. Нито един от тях не е създаден. Те са вечни и са всесилни. Въпросът е друг. Всичко произхожда от Бога Отца, бе, брат. Чакай малко, приятел. Отново да опитам. Когато Исус Христос дойде от Неговия Отец към небето, ти казваш, че той не е бил личност преди това. Обаче, когато Исус се е върнал при Неговия Отец от земята към небето, вече е била личност. На каква база разграничаваш и правиш тези двете разлики и отделяш двете неща? Защото е бил Логоса, думата на Бог. Това, че е бил Логоса, как доказва, че той не е била личност? Не е била как думата, сега като говоря, ти личност ли я виждаш? Когато излиза ти Бог ли си? Не, ти Бог ли си? Не съм Бог, аз ама словото на Бога е в мен, диханието на Всевишния ме е създал. Окей, диханието на Всевишния те е създал, но ти не си самото слово на Бог, или си? Не съм, няма как да съм. Окей, благодаря ти. Следователно, това, че Исус Христос е Словото на Бог, как доказва, че той не е отделна личност от Бог, Отец? Това е въпрос. Ето, виж сега, брат, погледни, нека да прочита няколко стиха сега. Така. Отново не отговаряш на въпроса. Давай, прочети стиховете. Четем в Притчи по-горните стихове, брат. Например, ще започнем 8 глава, нали? 8, от 12 стих, например, ще започнем. Аз мъдростта обитавам с благоразумието и издирвам знание на умни мисли. Страх от Господа е да се мрази злото. Аз мразя гордостта и високомерието. Лош път и извратени уста. В мене е съвета и здравомислието. Аз съм разум. Забележи, че ние също имаме разум, брат. Когато ние посвещаваме живота си, и от кой висш разум сме водени ние, брат? От кой висш разум? Разума, това е словото, бе, брат. Разбираш ли ме? Къде пише, че Исус не е бил личност? Отново не виждам какво ми иска да ми Добре, кажеш. докажи ми къде е бил Христос от Библията. Ти, че е лично, брат. Тук, що с теб проверихме, в Йоан 1 глава, когато Бог използва, нали, в Библията простон, винаги Йоан казва, че тази фраза означава, че две личности са една до друга. И когато Исус казва, аз се връщам при моя Отец, Исус казва същата фраза използва. Отивам при простон, моя Отец. И означава, че две личности са една до друга. В Йоан 16 глава, чакай малко, в Йоан 16 глава, Исус казва, сега няма да ви говоря по никакъв алегоричен начин, говоря ви ясно, говоря ви директно. Аз отивам при Бога. И отново се използва същата фраза, простон теон. Иначе ми казва, че всеки път, когато Исус използва думата простон теон, става въпрос за две отделни личности, но само в Йоан 1 глава, когато Исус казва, че той идва от Неговия Бог, тогава не е личност. На каква база го правиш това?
Виж сега, брат, ще се върна от начало и ще прочетем в 3 глава Изход. Ще го цитирам, няма да го четем. Там кой се явява на Моисей? Не се ли появява ангела Господен? Чакай, оставаме тези неща и отиваме в Изход, така ли? Еми да. Да го проверим като личност. Добре, да го проверим като личност, брат. Окей, какво искаш да отиде в Изход 3 глава? Еми, прочети 2 стих, брат, там. Прочети го. И? Прочети го, бе, брат. Там ангел Господен му се яви в огнени пламъци и сред бодлив храст, и Моисей видя, че бодливия храст не изгаряше, макар да беше обхванат от пламъци. Кой беше в храста? Исус Христос, ангел Господен. Да го проверим ли? Ама ето Малахия ти го 3 глава. личност. Ето ти го като Малахия личност, 3. брат. Еми да. Значи ми казва, че Исус Христос е бил личност. Нали спориш, че не е личност? Това са били Бене Елохим, брат. Това са били Божии синове, също ангелите. Не. Бъркаш тук нещо, приятел. Когато се появява ангела Господен в Стария Завет, има едни специфични случаи, в които самия ангел Господен казва, че той е самия Бог, защото той е пратеника на Бог, защото това е съсествуването на Исус Христос преди да стане път. Не. Това може да го видим. Това може да го видим използвайки Малахия 3 глава и Исаия 40 глава, доколкото помня. Така че, когато ми казва, че този ангел, който се появява, това не е ли Бог? Не е Бог, а е пратеник от Бога. А после защо казва аз съм Бог? Защото в еврейския текст, брат, там ангели не съществуват, там са малак, пратеници. Хубаво да е, ясно ми е. И как доказва това? Нали знаеш, че на друго место казва, виж един момент, брат Живко, нали знаеш, че на друго место казва следното: ето аз изпращам ангела си пред тебе и внимавай, казва, пред него, защото моето име е в него. Е в него, Изход 23 глава. И какво общо на това? Еми точно, той говори от името на Бог. Това доказва каквото аз казвам, защото се казва, внимавайте да не го ядосате, защото той няма да ви прости греховете. Кой ангел прощава грехове? Ако не е Бог. Стария Завет се казва, че единствено и Новия също, само Бог може да прощава греховете. Обаче стиха, който ти цитираше, може да го отворим тук, сега, доколкото помня беше Изход 23 глава, се казва, ето изпращам моя ангел, моя пратеник пред вас, и внимавайте да не го ядосате. Сега нали цитирам отколкото помня. Внимавайте да не го ядосате, защото той няма да ви прости греховете, защото моето име е в него. За какво означава името да бъде в него? Обяснява защо няма да ви прости греховете. Което означава, че този пратеник от Бога, който е личност отделна от Бога, обаче има силата да прощава грехове. Защо? Защото името на Бога е в него. В библейски погледнато, когато се говори за имена, не става въпрос за просто начина, по който някой те нарича. Когато се говори за имена, става въпрос за същността на някой. Може да погледнеш всеко едно име в Стария Завет, описва същността или натурата на някого. Значи ми казваш, че този пратеник Господен има способността да прощава грехове, защото Божията натура е в него. Нека да отидем в Евангелието сега, брат, и да направим нещо различно. Сега оставаме и това. Чакай малко. Не, отиваме в това. Чакай сега, брат. Една секунда само. И можем да видим къде всъщност ангел Господен прощава грехове. Доколкото помня беше в Захария. Самия ангел Господен казва, ето сега аз свалих мръсните дрехи. Той приема и поклонение, брат, и това го виждаме при Исус Навиев. Окей. Тогава какво доказва? Значи това е бил Бог, Исус, преди да бъде... Добре, чакай сега да отидем в Евангелието. Исус Христос какво казва? Кое е по-лесно да кажем? Прощават ти се греховете, или стани и ходи? Това говори ли ти нещо? И? Стани и ходи, т.е. изцерението е свързано с опрощаване на греховете, брат. Защото го казва кое... Слушай внимателно, няма да го сванеш това, брат. Аз съм убеден в това нещо, но след време ще го разбереш. Добре, харесваш ми наистина много. Виж сега, кое е по-лесно да кажа? Стани и ходи, т.е. той го изцелява от болестта му, или да кажа, прощават ти се греховете. Виж, ако го прочетеш внимателно, едното с другото е свързано, брат. Фактически, когато ти имаш дарбата да изцеряваш и си овластен от Бога,
ти, когато изцеряваш, ти прощаваш, защото си пратен от името на Бог. Чакай малко, какво казва? Значи ми казваш, че ако ти имаш дарбата да изцеляваш, ти имаш способността да прощаваш грехове? А Бог чрез мене, бе, брат. Какво? Да, бе, брат. Чакай малко. Сега ще ме направиш тук. Аз тия неща не смея да ги говоря публично, сега ще ме направят еретик, брат. Да, повярвам и това не трябва да го говориш публично. Нали говорим за ангела Господен, който има силата да прощава грехове. И виждаме в Захария, че той всъщност използва тази негова власт да прощава грехове. Обаче, освен Бог, никой няма власт да прощава грехове. Това го пише в Стария завет и в Новия завет. Следователно, за какво говорим? Тук не става въпрос, че ангела... Чакай малко. Тук става въпрос, че ангела има способността да обявява, че Бог е простил греховете им. Тук директно се казва, че този ангел няма да ви прости. Съвсем различно е, приятел. Не може, брат. Така че, приятел, ние виждаме, че този ангел Господен, който всъщност съществува като отделна личност от Бог Отец в Стария Завет, е изпратен от Бог, обаче има Божията същност, защото има способността да прощава грехове, защото Божията име е в него, който Божий ангел става Исус и се въплътява в човешко тяло. Ако погледнем Малахия 3 глава, ето ангелът на завета, който вие чакате. ربي لا تعدني خيرا من سمائك ومن الأرض ربي هب